Намираме се на Канарските острови, те са част от Испания, но се намират доста по-близо до Африка, отколкото до Испания. Това плаване е от остров Ланзароте към остров Фуертовентура. Тръгнах много рано сутринта, защото прогнозата беше за много силен вятър вечерта, а исках да стигна преди тъмно, защото този път плавах сам. Дигнати са и двете платна, обаче тук това, което мери скоростта, не се върти. И тук показва Apparent Wind или True Wind, не се знае, защото няма разлика и да натиснеш трит тук. Но когато падне под 6 възела вятъра, т.е. сега се движа с 2, 6 вятър, значи 8 в момента. Усеща се като 6, но се движа с 8, защото е горе-долу по пътен. Когато падне под 6, почва да се блъскат платната и да създават много гаден звук. Так, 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 так. И така. Това е като падне вятъра под 8 възела. Аз се движа в момента под 2 възела, като ми падне. Тук като покаже под 6, аз се движа под 2. Вижте как са грота олеква и после се дига и се блъска. И нормално да знаете, това никой път не си го правете, когато искате да свалите грота, примерно ако решим, че ще пускаме мотор, искаме да свалим грота, нормално първо се обезветрява. Тоест лодката, носа на лодката се обръща срещу вятъра. Обаче съм забелязал, че когато е много слаб вятъра, може да я обърнеш, да свалиш грота и без обезветряване. Ето тук има един голям кораб зад мене. Така, само да проверя. Да, пуснал съм си ето. Може и ферибот да е. Тук между островите има много фериботи. Е така. Така се блъскат платната. Добре, сега да поговорим. Тук е Ланзароте, там е Аресифе, столицата. Ланзароте е един по-пустинен такъв остров. Не е пустинен, но той е вулканичен. Не е пустинен, е вулкани. Един вулкан е изригнал много голям 1700-та година. Това е доста скоро. Вече всеки момент може да изригне друг. Но вижте колко е Ланзароте. Тук има малко празно място и тук е Фуертовентура. Продължават да се блъскат. Не знам дали ако сложа от тук няма да се види. Как тук отпуска и бум! И се блъска и създава много кофти звук. Това е като вятъра падне под 8 възела, даже под 10. Вече не може така хубаво да напълни платната. Иначе това никой път не си го правите вкъщи. Та разстоянието от единия град, от столицата на единия Аресифе е столицата, там е Пуерто де лас нещо си беше, е 34 мили, днеска ще ги плавам целите. Тук между двете разстоянието е, не знам, сигурно 5-10, не 10 няма, значи по-малко сигурно. Но и тук има марина, и тук има марина, ама аз отивам от столица до столица. Си едно от средата на единия до средата на другия. Така че тук е много близко. Не знам дали го плуват хората, но е възможно да се преплува. 10 мили. Ако е, ще е 20 км. Някои хора могат да плуват 20 км. Лодката едвам се движи с два възела. И сега да покажем как се сваля грот без да обезветряваме. Не е много. Развиваме тук. Това е грот. Едното е шкот за управление, фал е за дигане. Значи сега обаче ще сваляме, пак е фала. И като махнем фала, като няма вятър, то цялото си платно си пада. Предполагам, не е хубаво за платното така да го сваляме. Тук е под напрежение. Не става. Сега ще падна някъде до средата и повече мислите. Когато трябва да го пребъркваме на ръка.
нормално. Той се закача тук горе. Гледаме да не го топим във водата. Аз, за да не се дига нагоре, го закачаме тук на утката, на фала. И после го вързвам. Така. И това е. Свалене грота, без да обезветряваме. Но като правило, т.е. лодката сега се движи по курса. Не се обръща. Но като правилно, включваме двигателя. Завъртаме лодката срещу вятъра, т.е. трябваше да я върна наобратно към остров Ланзароте. Сваляме платното и тогава пускаме лодката нататък. Сега като спра ще проверя дали скоростта е същата с генулата само, защото някой път грота пази сянка на генулата и тя дърпа само с генулата, когато при пътен вятър, някой път само с генула дърпа по-бързо, отколкото с грот и генула. Така сега ще спра и ще видя дали има прогрес или трябва да се запали двигателя, защото в 6 часа идва една буря, 25 възела. Хич няма да е приятно да влеза на марината по тъмно. Може да се засили да стане и 30 възела. Ще е кофти влизането сам. Днеска съм сам, плавам сам. Кратко плаване, после към островите Зелени нос, не пак екип, 2 човека. И така, това е остров Фуерто Вентура. За първи път ще хода на него остров. По-нататък е Лас Палмас и още по-нататък е Тенерифе. На Тенерифе съм бил един път, но сега за първи път на Фуерто Вентура. И то с лодката. Така, ако ви е интересно дали ще стигнем до всичките острови, дали ще успеем да ги обиколим и дали ще стигнем до последния Херо или нещо такова. От Херо степваме надолу към островите Зелени нос. Дали е твърде късно, дали може да се минава към Зелени нос и Атлантика февруари или март. Това е въпроса. Ако някой знае отговора, да каже. Или е вече твърде късно. Ще се опитаме, но ще видим какво ще стане. Това е, абонирайте се за канала, ако ви е интересно. Докъде може да стигне тази лодка малка, под 10 метра. Купена от Нидерландия. Гледайте каква дивотия. Има въжета в водата. Това е на генулата, въжето се влачи, може да отиде в пропелъра. Това е голяма грешка. И така, дали тази купена за 2300 евро от Нидерландия лодка може да стигне до новия континент Америка? Абонирайте се за канала. Иван от Каране канала и препоръчайте на приятели, ако имат интереси към лодки.